Абонирайте се с камбана за известия за едноименни и подобни YouTube канали на Рачкапурт ТВ Евроновини, Рачкапурт ТВ Народна медия, Рачкапурт ТВ Антисмрат, Рачкапурт ТВ Антисмрат Народна медия, Рачкапурт медия Антисмрат Народна медия и многото техни едноимени и подобни YouTube канали. Абонирайте се за тях с камбана за известия, особено за тези, които нямат 50 абоната, за да се развиват. Това е взаимно изгодно. И друго е взаимно изгодно. Фейсбук страници, които нямат 100 последователи. Последвайте ги, за да се развиват. Както при YouTube, ако нема 50, така и при Facebook, ако нема 100, не може да се стримва. Само се влопва. Тоест не се излъчва, а се качват записи. А има разлика, не е същото. Така че абонирайте се у YouTube, у Facebook, последвайте. Нека да се развиват, това е взаимно изгодно. Ако го осъзнавате, направете вашия проблем на някой друг. Той се ваш, не го правете нечий проблем. Кой не помага пречи, кой не е добър е лош, кой не е приятен е гаден. Винаги за всичко важи. Средни понятия и варианти нема, има различни. Бъдете полезни, за да не сте вредни. Полезното е природа Божа работа. Вредното е престъпност. Значи престъпници, които вредят. Нема средно, нема полу. Намерено, злонамерено, корисно това престъпно поведение, такива са престъпници. Има и Фейсбук профили с имена Рачкапурт ТВ Народна медия и Рачкапурт ТВ Евроновини. Те имат страници. Последвайте ги, защото са с много под 100 последователи. А трябва да са поне 100, за да се развият. Последвайте ги, това е взаимно изгодно. Владимир Рачков, Рачкапурт ТВ. И Рачкапурт ТВ. И Владимир Рачков. И само за жителите на община Вълчедръм. Посочените групи и профили ги има в Телеграм. Рачкапурт ТВ Евроновини и Рачкапурт ТВ Народна медия ги има и в Инстаграм.
както и други едноименни и с подобно име профили в Инстаграм. Като Рачкапур ТВ БГ. Те си речат кои са моите, приличат си, има и разлика и прилика. Разликата е в някои букви и в реда на буквите, но то си личи. Близко е до акъла. Имаме и в LinkedIn, и в Блогър, и в Еднокласники, и в Контакти, и в много други мрежи с чужди имена, къде не мога ги запомним, не мога ги извлечем, не мога ги изредим. YouTube, Facebook, Boosty, Rumble. Имаме и в Patreon, ама там имам профил, ама там не действам. Няма какво да качам там е платено. Patreon е платена, не е социална мрежа, и да се води социална, плаща си се, не е социално. Даже в YouTube някои има за членове, членство се плаща, донейти има. Ама кой го има това? Често, че трябва да ходи от данъчното да си плаща ДДС-то. YouTube взима голема част от парите. А всеки сам си допринася. YouTube не допринася с нищо. Вместо обслужващ YouTube дискриминация и рекет. И други мрежи в различна степен, все тая в каква степен, и все тая да ви е само YouTube, за YouTube оправдание няма. Натрапано терор, тероризъм, терорист, международна практика за терорист и разстрел на основание международно право. Такива подробности. Ама не останаха служители от престъпници. YouTube тук клона на YouTube в БГ, за което в БГ важи българската конституция, а не американска конституция или някакви закони американски или на друга държава. YouTube тук има клон на YouTube BG, клон на YouTube САЩ. А на българска територия важи българската конституция.
Даже да има някакъв договор, не може договор да отмени Конституция. Всичко което е в разрез с Конституцията, няма стойност. Самата Конституция го казва, а което знае, знае. Като знае, че е така, го знае и си е така и точка. По въпроса с Магданоса и черната копърка. Малко сарказъм. За разнообразие без фантазия и то и то. Е така, активност да има. Бъдете активни на стримовете. Споделяйте, харесвайте, коментирайте. Навсякъде и винаги. Това взаимно изгодно. И трябва да го осъзнаете. И да се придържате към това, а не да спите будни. Това е положението. Градино за видими резултати и така диваците четат чокъра, а не да си живеят живота за сметка на питомите. Криминалният контингент е от изводи, те не са хора. Не може да не имат права, така му и повече права. А хората са всеправни. Защото са полезни, не вредни. Изводите са вредни. Да, такива би ти работи. Не, намер кино пък е, си има кое за кое, кой за какво е, всичко си има подробностите. Различното няма как да е еднакво, защото среди понятия и варианти няма. Е така, абонирайте се за YouTube каналите, нека да се развиват, взаимно изгодно е. Последете Facebook страниците, нека да се развиват, взаимно изгодно е. Кой го не е осъзнал да го осъзнае? Да си използва мозъка, не да се държи като безмозъчен, освен ако си безмозъчен. Кой му крив? Никому не е крив на такъв. Без претенции, без упреци, като няма основание, няма. Ето и то. Къпа иначе май па некова средно, какво по. Рачка Пур ТВ, Евронони, Рачка Пур ТВ, Народна медия, Рачка Пур ТВ, Антисмрат, Рачка Пур ТВ, Антисмрат, Народна медия, Рачка Пур медия, Антисмрат, Народна медия. Абонирайте се с камбана за известие. LinkedIn, Pinterest, Twitter и в тези мрежи ми има. Тумбър, TikTok, блогер, мрежата. Кой има интерес, че ме намери. Независимо къде съм, на колко места съм, че ме търси. Само като пише Владимир Рачков или Парачка по ТВ Евроновини
че му изрежа много. Кой има интерес, че ме намери. Гугълчил, информация има. Рови намира. Това е положението. Такива са фактите. Това е за сега. До нови срещи.